Най-важното е да имаме обаче смисъл в собствения си живот, за да можем да дадем усещане за мисия, за това, че ние имаме теми и места, на които горим, имаме цел. Тъй като ако само детето е нашата цел, така се получава, че то започва да расне с усещането, че ам, сякаш то е твърде специално, сякаш целият смисъл се удря върху него и това то да бъде просто едно дете с всичките си пориви, с непослушанието си, с игровостта си, щуростта си, става нещо, което на него не му е позволено. Защото когато едно дете му е възложен смисъла на живота на своите родители, то чувства обремененост, тежест и вина да бъде просто дете. И тогава се пречупва нещо в нас, когато сме били задължени като деца. Привет, здрасти, много се радвам да се видим. Нещо в нас просто се случва, че някак си порастваме изведнъж, без да искаме. Точно тогава е момента, в който си казваме, ами щом съм толкова важен, аз тогава ще опитам да оправдавам малко повече нуждите на моите родители, да запълвам малко повече техните нужди. И точно там се пречупва тази спонтанност, която ние в късна възраст започваме да търсим всички тези подходи терапевтични, в които реално какво търсим? Отново да възвърнем игривостта си и детската си спонтанност. Така че всъщност е много важно да не възлагаме на децата нашия смисъл и винаги да търсим собствения си смисъл някъде другаде, някъде в самия живот, да горим в нещо, дали